Да, смях 2. Така, така, така. Колко? Ой, къде ми е коткото? Така, дай се да колко? Да, колко е? Спомням си. Ну, виж. Не, не става. Да, добре. Ей, това е майка! Да, добре, така. Ух, ау, стегнах ми скока. Помниш ли да така? Добре. Така. Добре. Да. Чао. За сега. Да. Продължаваме малко. Ще ме случиш на манията. Чекоти. Уй, добре, бе. Айде така. Ау, майка. Оле. Така. И задържах се 3 секунди. Така. Ау! Ау! Така, добре. Ще ми отих. Ай, мамо! Това си беше смях. Ау! Не съм толкова стъпвата. Мамо! Добре. Аз тих толкова смях. Така. Добре. Да. Смяхме ли се малко? Така, приятели. Надявам се да сте се смяли, хихотили и да сте ме псували най-вече. Колко съм тъпа. Това е обида. Ама карай, бърках се. И така. Довиждане.